помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Щастлив, разбира се, щастлив. Само едно съжаление, че играхме без нашата публика, пред празни трибуни, нещо, което мисля, че нито ние заслужаваме и най-малко по нашата публика. Това е единството съжаление. Така, но използвам възможността да им честите с поредната титла и с едно пожелание, дай Боже, да следват няколко поредни. Твоето желание е кога да получите купата, титлата въобще, как да... Нямам никакво желание. Когато пожелаят да заповядат, наше. Купата. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.